Нещо любопитно от нашата страна. Във Велико Търново беше открит първият за България турнир по динамична стрелба. В надпреварата по този все още екзотичен спорт участваха над 100 състезатели от Гърция, Сърбия, Чехия, Словакия и Полша, както и отбори от България. Съгласно правилата на Международната конфедерация по динамична стрелба, турнира, който се провежда в България, е от трето ниво, което е само една степен под нивото на континенталните първенства. До сега сме били само гости на такива състезания в съседните страни Гърция и Сърбия. Ходили сме и до Чехия за по-големи турнири, но за първи път намерихме сили да организираме такова състезание и при нас. Динамичната стрелба е един от най-бързо развиващите се спортове в световен мащаб. Той е възникнал на базата на обучението с голямо калибрено оръжие на специални части и военни подразделения. Според специалистите, стрелбата е лесна и всеки може да се справи. Според мен е по-добре да оставим това на професионалистите. В динамичната стрелба състезателят трябва да постигне бързина, точност и контрол над мощта на оръжието. Комбинацията от ограничено време и използването на оръжие с калибър 9 мм и по-голям превръща този вид състезания в огромно предизвикателство. Стрелям с револвер 6-инчова цев. Лесно ли се стреля с такова оръжие? Всичко зависи от възможностите на стрелеца и от това до каква степен е натрениран. Динамичната стрелба е скъп спорт поради необходимостта от надежно оръжие, удобни аксесуари и много боеприпаси. Това е най-бързо развиващият се световен стрелкови спорт, наблягащ на безопасността и културата при боравене с огнестрелно оръжие. В него могат да участват всички хора, които имат желание, независимо от възрастта или пола.